Здравейте, казвам се Тихомир Здравчев, от България съм, град Стара Загора. С две думи, как да опиша престоя си самата операция в клиника ЕСТАР, Турция. Да ви кажа, бях песимистично настроен, с някакви резерви тръгнах насам, но и с голямо желание за нормално виждане, нормален поглед да мога да си оправя очите. Да ви кажа честно, песимизма ми беше неоправдан, резултатите бяха много добри, като цяло съм много доволен от самата клиника и какво да ви кажа, опитайте и вие, няма да сбъркате. Професионалисти са големи, наистина обслужването е на ниво, настаняването е добро, чакат ви на гара или от автогара, където с каквото да дойдете и няма никакви проблеми. Няма нужда от страх или каквото е било. Просто елате и си оправете погледа в клиника ЕСТАР. Благодаря ви.